Според мен е мит тезата или хипотезата, че хирурга си пази занята и не иска да обучава своите по-млади колеги. Толкова се промени хирургията и медицината изобщо последните 20 години, че добрият хирург и изобщо хирурга, който има самочувствието и сигурността в себе си, е длъжен, а и го прави с огромно удоволствие, да обучава млади специалисти. Това е не само в чужбина, но това вече се превръща в практика и в България. Лично на мен това ми доставя огромно удоволствие и смятам, че това е може би един от основните ми ангажименти, които ми предстоят до следващите години.